Здравейте, садури и трансджендъри! Днеска ще си говорим за фенбойове. Ама не какви фенбойове, аниме фенбойове. Та днеска ще правим топ 5 аниме фенбойове, които аз съм си подбрал според мои изисквания, които няма да ви кажа, защото аз съм мръсник. Окей. Нека да започнем с номер 5. Амино Тетра от Лок Хоризонт. Аз някои от фенбойовете лично не ги знам, защото не съм гледал аниметата, но според дизайнът на Тетра и моите разбирания за момичета или момчета с розови коси, мога да кажа, че всъщност ми харесва този герой. И честно казвам, от снимките, които виждам, изглежда ми забавен. Та, номер 4. Хидери Канзаки от Blend S. Това аниме, не че съм го гледал цялото, но съм виждал достатъчно funny moments с този герой, че да ми стане един от любимите. Поради множество, и казвам множество, показатели. Например, колко голямо чело има като Сузанита. Номер 3. Феликс от Re:Zero. Смисъл, кой не знае Феликс? Кой ти гледа Re:Zero, естествено, че ще го знае. Пък и да не си го гледал. Би трябвало да го знаеш. Моята любов към катбойовете е огромна! Този печага ме е карал да бъда ферал! 24/7. И номер 2. Астолфо. Смисъл, майна, и ще го кажа по възможно най-тъпия начин. Няма смисъл да разказвам кой е Астолфо. Има смисъл да казвам кой е Астолфо. Астолфо може би е един от най-разпознаваемите фенбойове изобщо. И колко всъщност е 18 плюс R-word, невероятно секси, но е доста overrated, to be honest. Но все пак ще ми стане в топ 5 най-добри фенбойове, goddammit. И номер 1, един от най-underratedните фенбойове изобщо. Един, който не съм го виждал в чак пак толкова сайтове, to be honest. Но възможно най-готиния и невероятен фенбой. Нагиса от Assassination Classroom. Само да кажа, гледах Assassination Classroom наскоро, което беше грешка, защото не съм го изгледал по-рано. И мога да кажа, че тази история ме разплака към края много. И мога да кажа, че Нагиса като главен герой, като цяло като герой, в което и да е аниме, е доста перфектен. Особено в ония епизод. но да. Аз харесвам Нагиса не само защото е фенбой, а защото е като герой, и като личност, и като комедийна личност, и като сериозна личност, и като личност. Мафака, той е като мой брат! С теб, брат. Но да, ако трябва съм честен, това е на номер 1. Това беше листа. Благодаря, че гледахте това малко видео. Скоро ще бъде последният епизод, поне така казвам, на Record of Ragnarok. И това е. Друго не мога да кажа, освен subscribe за мене. И ще се видим. Когато се видим, аз бях Соджи. Чао!